Здравейте! Темата на нашето видео е вашите способности. Нека видим за всеки, който отвори това видео, какви са вашите способности и какво иска да ви предадат свише. Може да има нещо, което не знаете и да се разкрие за вас. Така. Вашите способности са в силата ви да се отдалечавате от ситуацията, да се изолирате и да преосмислите, да я видите през един друг поглед и същевременно да си извлечете поуката. Умело може да се защитавате успешно и също сте много интелектуално развити, имате остър ум. Добре, какви други способности имате? Способности да помагате на другите, да заработвате добре, да обичате с сърцето си и същевременно сте човек с много светлина, чисти, по-детски. За някой може да се проиграе и его, но тук не го усещам толкова като его, а по-скоро една детска невинна чистота, една хубава светла енергия, която всъщност озарява. Т.е. вашата енергия променя околните. Добре, какви са още вашите способности? Имате способност след разрушенията да започвате абсолютно наново, при това уверено. Вие сте огнена натура с огнен характер, действаща, решителна, знаеща. Не ви притеснява някакво си разрушение. Имате богат житейски опит зад гърба си. Добре, какви други способности имате? Имате способността дори след разочарованията да преосмислите урока, който ви е даден и да запазите това, което имате, т.е. бързо да се възстановите, а да не изпадате в депресии. Също така имате способността да пестите, знаете какво е и малко, какво е и повече и много умело може да боравите с това, което имате. Какви други способности имате? Изключителна издръжливост, много издръжлив човек сте и много обичаш. Ето и тук и любовниците излезнаха, и двойката чаши, и десятката чаши. Просто вие сте човек на семейството, напълнен, също сте и емоционален и около вас винаги е топло, винаги е приятно и хората усещат това и ви търсят. Макар и да не го осъзнавате, макар и някой път да се чудите, защо сега този или онзи или тази или онази залепна за мен, ами ето защо, защото вие сте слънце, вие излъчвате любов. А от какво имат нужда най-много хората? От любов. Ами това е, приятели, дано ви е било полезно и до нови срещи.